Общо около 2500 тона отиват в заводите в страната за преработване на хартия, пластмаса, стъкло, метали и автомобилни гуми. Колкото и странно да звучи, се държим на дълговете. Аз от както съм заместник кмет, едно от първите неща беше точно подмяната на счупени, липсващи такива контейнери, където може да се прави разделното събиране. За мен не е изненада, че русенци като граждани проявяват най-така голямо чувство за отговорност и да си правят самото разделение, защото де-факто от него зависи всичко. Когато се има буклук, той се рециклира и се преработва. Свилен Иванов каза още, че ще направи всичко възможно до края на следващата година да има нова инсталация за отпадъци. Всичко е инсталация. От разделянето до завода, който изгаря и не остане. Всичко е инсталация. И пред нас... Кога може Русе да има такава инсталация? Значи не знам Русе кога може да има, аз знам, че трябва ни 2013 да направим. Просто с повишаването на таксата за отчисленията по 71E, което е за точно за изграждане на нова инсталация. Но ако не се предприемят такива действия спешни, трябва всяка година да дигаме таксата. Смета. Това е истината. Така че ние ще направим всичко възможно и ако следващата година не се дигне таксата, значи, че сме направили чудеса. Въпреки усилията на общината да чисти навсякъде, където се появяват нерегламентирани градски сметища, най-важното, за да бъде града по-чист, да се промени менталитета на хората. Има си места за хвърляне на отпадъци, не може да се хвърля навсякъде. Нали, ви в лицето на вашата телевизия се винаги като един коректив, сега ако има такива места, ама трябва ли да има такива места? Ние ще ги изчистим добре. Знаете, като разберем, пращаме и изчистим. Този, който хвърля там, кога ще си изчисти съзнанието или там, както имаше ни думички от времето. Все пак става... Хората, ако искат да е чисто, трябва и те да пазят.